Димитър Илиев. Дясно за Бабакар Дьом. Бабакар Дьом в наказателното поле. Един на един срещу Акере. Още едно центриране. Христо Иванов назад към Димитър Илиев. Възможност за изравнително попадение и стрелът на Пьер Зебли обаче е спасен. Да, наистина трябваше да покаже нещо много, много специално тук и да е Ханкич. Ханкич го показа. Евандро назад към Ангел Лясков. Изстрел на Лясков. Рикошет и още едно спасяване на Хидайет Ханкич. И ако тези играчи го повярват, Ботев ще тръгне нагоре. Убеден съм и със сигурност няма да е там, където бе в края на миналия сезон. Десето място. Бабакар Дьон. Изстрел на Бабакар Дьон. Още едно спасяване. Карло Сухене. Сега Георги Николов подава към отборник. Това е Ангел Бастунов, който влиза в наказателното поле. Изстрел на Бастунов, спасяване на Ханкич. Много бързо домакините си връщат притежанието, за съжаление, на Станислав Генчев. Сега изстрел далечно разстояние, ново спасяване на Ханкич. Изразителен аванс за отбора на Любослав Пенев. Именно за това по този начин реагира Ханкич. Сега Ангел Бастунов е очи в очи с него. Шанс за Бастунов и в крайна сметка топката не попада в мрежата. Добре успял Кения да продължи към Бастунов. Ханкич пък... Антонио Перера трябваше да се защитава. Справи се испанеца, не и при подаването в предни позиции. Кацаров, мощно изпълнение в близкия ъгъл. Реакция от Хидайет Ханкич. Играч на домакините изчисти. А за ситуацията на Славия ще си поговорим след малко. Защото трябва да видим и това центриране. Този път нещо заучено. Тони Тасев стреля с глава. Спасяване и след това попадение. Галин Иванов е на точното място, само че има вдигнат флаг за засада. Капитана на белите ясно показва, че не е бил в... То белите ще запишат пета загуба. Четвърта поредна, шести двобой без успех. И една форма, която да остави отбора в опасната зона. Сега обаче страхотно изпълнение на Галин Иванов, което още веднъж е отразено от Хидайет Ханкич. С червените Ботевратци и бе отбора, който все още не бе отбелязвал гол през първото полувреме. Тогава това се случи, случи се и сега. Вече постепенно врачани започват да обръщат тренда. Много сериозен простор пред Мунтил Цитанов. Той не загуби абсолютно никакво време. Отбита топка Даниел Генов. Добро решение първоначално. Бубакар Траоре напред. Все още никой не може да го спре. Излиза на чиста позиция. Каква намеса на Ханкич. Късо изпълнение на статичното положение. Стойчев центриране в наказателното поле. Топката е продължена от Станислав Иванов. Каква възможност само за състава на Арда. Преслав Буруков тук не е в положение на засада. Шанс за Буруков. Изстрел на Буруков. Отново топката не попада във вратата. Ще има гол удар за Арда, но ето е най-чистата ситуация за състезателите на Александър Тунчев.